Включил съм го. Какво се смееш? Тя е твоята бабинка. Какво се смееш? Чай, сега не мога да направя интрото, брат. Ай, направи го. И какво става хора с Андрея, тук с мене са Казбеги, Симона и някакъв там Never Giver тъп Деян. Той е нов. Той ще пише в чата на Майнкрафт, защото има проблеми с кипето. Както сме разбрали добре с Симона, има проблем с скайпа. Нали, Симона? Окей, значи... Така. Значи тук за нас става много. Вие къде живеете, между другото? Катя бе, или как беше той байон. Катя, да. Саваната, бе, Савана. На спирката. Не се казва на спирката направо, ама долу се казва. Долу? Долу. На спирката. Чак надолу. Чак надолу. Не ми се вяра, че е толкова надолу. До къде стигаш? До майката на Джо. Към спирката. Стига с твоята спирка, бе. И бах, твоята спирка и бах. Просто тия майка. Между другото, ще си правим пранкове. I don't know. Деян да пръдне. I don't know. Пак правя просто ти с тъчпадъци на лаптоп. Тъй. Трябват ми тикви. Така, как стата? Тикви ли? Имаш една тиква на рамената. Не е ли вярно? Някой има под моята къща. Някой има под моята къща. Някой има под моята къща. Внимавайте, професионалистки български език. Професионалистки. Български език. Ами затова казах, че е професионалист. Деяне, ако те намеря, ще те убия с нежни топки, човек. Охо, Симон, от кога имаш топки, бе? Ама къде? Чакай, долната област или топки за стреляне? Топки за стреляне. Аз мислех, че долната област. Вената е направил нова песен. Каква е? Ами, UFC мастера идва тук, сега ще ти кажете, ти си бълкук. Това е стара фраза от моя стара песен. Няма да... UFC мастер се казва песента. И пей колко е добър на UFC-тата. Бягай, маничко, писенце, бягай. Аз съм радето и знаете ли, че това ще събира. Това. Кажи го, дай. Моля, Деяна, чакай, сега ли правиш крафтинг, бе? Какво ще събира, бе? Ще събира тетрадките по история. Добро утро. Написани, целите трябва да са написани. Добро утро. О, верно, Деяне. О, верно! Диане! Жив ли си? Да. Прайс. Прайса. Аз съм радето и идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си... И Андрея, колко абоната имаш? I don't know. Не говори по време на клип. Сега време е да оправим втория етаж. Значи той няма първоначалната мисля да ми е цялата къща, само че я оформям по-добре ще стане. Аз ще си направя остров. Може да виждам някаква къща и там отсреща. В тоя. Има и оранжево, има и къп. Това е моето. Бързо трябва да си намеря мястото. Ако не ми хареса. Поне си запълних бутчетата.
Охо, аз имам... Колко има всеки първи точно? Един... Това бързо, какво се щупил? О, ес, намерих си работите. Едно, две... I know French, I love it. Две. Тъй, имаме един етаж готов. Сега трябва да направя врата на първия етаж. Малко ще е тесничко, май. Кой ще ме съди? Ма ти каква къща правиш, Андрея? Еми, първо направим първоначалната Андрея, къща. я ни опни просто и те, че да може да се телепортваме някой път. Защото сега в момента аз съм в някакво място, където си нямам на представя къде съм и трябва да се телепортвам. Уху, и тримата имаме скинове, брат. Аз нямам. Имаш? Не, в сайта. В сайта, нали, Симона, знаеш, че първо пише там до имената ни пише главите. Не ги има главите. На тримата. Деяне, каква е тази горката къща, бе? Какво си я направил? Ами не мога да стоя, сори. Добре, поне направи еднакъв цвят, човек. Не, човек, остави. Окей. О, зомби, виличър! Може да го запазиш. Няма смисъл, той се диспални. Трябва да го направим веднага на такова. Да. По-добре да ги запазваме, когато Когато имам и епълки и... и почнем. Мисля, че каква полшънка трябваше? Не знам. Ела ми! А? Ма, не знам. Прибивам го! Той умира! Прибивам го! Колкото са, колко хилти ми? Имате ли пак легла вече? Не, Ама мога да се направя. аз не мога. Обаче, кой ли са правили? Кой ли... Ела тука. Или врата? Дръж. Легло ти. си направи. Врата. Яне, Да. Аз имам... ти дърво си направиш легло. И врата. Аз имам. Какво врата? Да, ама направи си легло. Майко, предна денка, защото колко зомбите. За. Айде, нека ви нос. Аз ще спа при Аре, сега в Симона. момента съм с очилата си и знаете ли как? О, колко Аз ще спра горе при Симона, е тука. Ай, спинка. Аз дали ще мога да заспа. Да, предян. Къщата ми има два крипъра, един паяк, един ендермен и един скелет. Може. Някой шумоли. Боли. Вода. Сори, отварях си едно бомбонче. И сега как да стигна аз додолу? Ето как е. Аз викам, трябва да скоча. Оттам. Изгаряш скелет. Не, моля ви, бягай, не. Искам се. Скелет има някакъв potion ефект. Кое? Скелет има potion ефект. Я? Видях му партикъл ефектите. И какво да гръмна, значи. One shot skeleton. I like it. Той беше... Горял. О, ето въглища. Так му ти ми трябва. Папи е просто съвършения път. Нали? Мгм. Така. Моля те ми. Папи. Ей, ти прасе, бе. И то с крипър тук. Чакай. И мисля това бъде за този клип, защото вече няма какво да гледате толкова много. Всичко друго ще бъде само вкопане и нищо друго. И ще се видим в следващия клип и до скоро.